да дадем надежда. Всеки един човек се нуждае от надежда, за да оцелее. Тя е тази, която ни помага да преминем през трудностите. Тази, която захранва мечтите ни. Макар и малка, надеждата ни мотивира да вървим към желаната от нас цел. Никога не губете надежда, защото всичко губи смисъл без нея. Давам думата на директора на основно училище Неофит Рилски, град Хилифарен, госпожа Катя Саралева. Добър вечер и от мен. Особено ми е приятно да поздравя нашите гости, господин Цоню Пилев, кмет на град Хилифарево, госпожа Лидия Прокопова, старши експерт в РО Велико Търново, и в очакване сме на още един наш гост. Благодаря ви, че сте тук. Ние вярваме в доброто, защото не е важно какъв си на вид, народност или пол. Важното е да си добър. А всички вие, които днес сте тук, ни подавате ръка, значи, както ние казваме, имате добро сърце. И преди да ви оставя на приятните емоции с нашите умни, красиви и талантливи деца, давам думата на господин Тодор Василев, председател на читалищното настоятелство, който има да каже няколко хубави неща.
Както разбрахте, тази година нашите талантливи деца от основно училище Неофит Рилски са участвали в конкурса "Пламъкът от миналото е днес". Този конкурс е посветен на 100 години от създаване на списание "Пламък". По повод на това децата ще бъдат наградени с грамоти и предметни награди, осигурени съответно от регионална библиотека Велико Търново. Веда Павлова. Веда, къде си? Никол Йорданова Грозева. Пламена Красимирова Тодорова. Виктория Минчева Бозова. Светелина Илиева Саралиева. Нурджан Али Ибрямов. Трето място за участие в конкурса се присъжда на учениците от втори клас с класен ръководител госпожа Кара Стоянова. Представител от втори клас. Така ли, госпожо? И по първо място за участие в конкурса се присъжда на Сияна Минчева Бозова. Къде си, Сиянче? И скъпи родители, приятно гледане на концерта. Родина е една невероятна дума, която ни учат да ценим още от съвсем малки, с стихотворенията на Вазов, Ботев и химна на България. Родината за мен е най-милото на тази планета. В нея се чувствам защитена. България е мястото, което ми е дал ум, разум, любов и ценностна система. Бъдете горди да се наречете българи. Бъдете щастливи да кажете, че сте от България. Не съм ти никога избирала на земята. Родих се просто в теб на юнски ден в зноя. Аз те обичам, не защото си богата, а само за това, че си родина моя. И българка съм, не заради твоята слава, и твоите подвизи, и твоята бранна сила, а заради той, че съм безсилна да забравя за ослепените бойци на Самуила. Да търси, който ще в теб сполка бърза, и почести, и власт със страст една и съща. Страданието ми по-силно с теб ме свързва и нашата любов в една съдба превръща.
и родолюбец днес, но в съзнанието ми отекват думите на Чинто. Къде си вярна ти, любов народна? Къде блестиш ти искра любородна? Гордея се, че съм българка, обичам родината си и тача памета на предците си. Гордея се, че съм потомка на Паисий, Ботев и Левски. Тя, моята България, така охайна, свежеста през пролета, с цъфналите си дървета. Слънчо пак огря земята, вятърко размя листата, птичка летна в небесата, затанцуваха цветята. Всичко мигом се събуди, пърхат нежни пеперуди, да видим валса на цветя.
всяко дръвче. Топло е, пее капчука, дъждецът тече. Светло е, влаком наднича младо цветче. Тихо е, нейде прекрасно свири щърче. Свежо е, весело тича вълно момче. Ясно е, с радост е пълно моето сърце. Ярослава те е за пролета. Show
щастие, пробуждане и радост. В този сезон е събрана всичката любов. Когато настъпи пролета, всичко се раззеленява, цъфтят цветя, а птичките чуроликат своите любовни песни. Щом си добър в дадена област на науката или изкуството, животът е пред теб и светът ти дава възможност да го покориш. А какво по-полезно знание от езика може да ти отвори вратата към другите? Независимо дали е известен или рядко срещан, езикът е огромно богатство. Той ти дава възможност да пътуваш и да опознаваш хората, да обменяш идеи и да създаваш приятелства. Както книгите са прозорец към света, то владението на език, друг от майчиния, ти дава опции да пътуваш и да опознаваш други нации, нрави и просвета. Предполагни на това са учениците от нашето училище. Когда веселых песен не пою. Я не люблю открытого цинизма, восторженность не верю и еще, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю, когда наполовину или когда прервали разговор. Я не люблю, когда стреляют в спину. Я также против выстрелов в упор. Я не люблю себя, когда я трушу. Досадно мне, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют.
Я не люблю манежи и арены, на них миллион меняют по рублю. Пусть впереди большие перемены, я это никогда не полюблю. Аз не обичам изхода фатален и няма да ми писне, аз съм жив. Мрази се, когато съм печален, когато пея, а не съм щастлив. Аз хладният цинизъм не обичам, не вярвам в възторга въобще. През работа ми някой да нича, писмата ми другия ни чете. Аз мразя разговори по-осмели, по неща да шепнат с полуглас. Аз ненавиждам гръб, когато стрелят, в упор, когато стрелят, мразя аз. И мразя се, когато се страхувам, когато бият някой без вина, когато душата ми нахуват и в нея хачат своята вина. Аз мразя и манежи, арени, там сменят мирова за петак. Дори след най-големите промени, аз няма да ги заобичам пак. It's almost certain you won't. Ако мислиш сълзен съм, сълзен си. Ако мислиш не смея, не смееш. Ако казваш бих искал, но мислиш не мога, просто няма как да успееш. If you think you'll lose, you're lost. For out in the world we find success begins with a fellow's will. It's all in the state of mind. Ако мислиш, че губиш, загубен си. Ще ти каже светът, без упойка. Успехът се крие в твоята воля и в умствената ти настройка. If you think you're outclassed, you are. You've got to think high to rise. You've got to be sure of yourself before you can ever win a prize. Ако мислиш назад съм, назад си. Който мисли високо, не пада. Просто трябва да бъдеш напълно уверен, щом се тръгнал да видиш награда. Life's battles don't always go to the stronger or faster man. But soon or late, the man who wins is the man who thinks he can. Не най-силният, нито най-бързият, обязателно грабва залога. Но човекът, който печели играта, е този, който мисли аз мога.
by the sink. Tell me what you truly think. Am I fat or am I thin? Will I lose or should I win? Огледалце на дневката. Кажи ми, какво мислиш наистина? Слаба ли съм или пълна? Ще победя ли или ще се спъна? Am I short, perhaps too tall? Are my ears a bit too small? Is my nose exactly right? Do I have an overbite? Ниска ли съм или пък висока? Дали ушите ли са твърде малки? Както трябва ли е моят нос? А зъбите дали са прави? Am I weak or super strong? Is my hair too short or long? Am I smart or rather dumb? Can you say what I'll become? Слаба ли съм или супер силна? Косата ми дали е твърде къса? Умна ли съм или майче не? Докъде съдбата ще ме доведе? Am I nerdy? Am I cool? Am I awful? Do I rule? Am I great or do I stink? Mirror, mirror by the sink. Готина ли съм или ужасна? Смотана ли съм или свясна? Супер ли съм или не? Кажи ми, огледалце, моля те! Добротата е ключът към всяко човешко същество. Една усмивка може да отвори пролука в свъсеното и намръщеното над нас небе и през нея да ни озари светлината, да ни погали лъчът на слънцето, за да намерим пътя, който сме изгубили и който търсим. Доброто е протегнатата ръка, която построява мост над пропастта, в разбиращото и подкрепящото рамо на приятел. Добротата е в приятелството, любовта между хората.
cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed like $1 million trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Calling sticks for Rockefellers, walk with sticks or umbrellas in that mix. Putting on the Ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with the notice in the air? High hats and aerial cars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types to wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed like $1 million trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Coming at sticks where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their midst. Putting on the Ritz. Приятелството е едно от малкото истински неща на тази земя. Когато имаш истински приятел, знаеш, че никога не можеш да останеш сам или да се загубиш.
когато си на дъното на пъкъла, когато си най-тъжен и злочест. От парещите въглени на мъката си направи сам стълба и излез. Светът, когато мръкне пред очите ти и притъмнее в тези две очи, само слънце създай и отлъчи. Създай стълба и по нея се качи. Когато безпътствата премазан си и зазина, че е търсина, и всички свои пътища премазани, но бърз направи и сам тръгни. Странлив и зъл е на живота ребуса. На кръст разпъва нашите души. Загубил всичко, не загуби себе си. Единствено така ще го решиш. За мен приятелството е като въздуха, който дишам, и водата, която пия. Аз живея чрез своите приятели. Споделям с тях болките и радостите си. Опирам се на тях за подкрепа в трудни моменти.
sleep when I got you next to me. Мечтаем света да стане по-добър. Ако я няма надеждата, как ще стане това?
Вярата, че всичко може да се постигне, ще ни мотивира да вървим в по-доброто бъдеще. Нека обединим оптимизма си и да докажем, че всичко е възможно. Пролете, хайде на горце, да се хванем за ръце и да поиграем от сърце. българското хоро, всички хванати за ръце, играят като един. Второ като него няма по света. Усмивки греват на всички лица. Един народ, едно магическо хоро. Забрави ли тревоги, нищета, отпускаме душата.
Защо усмихват се децата? Защото с усмивката на добротата разхубавяват те света. Добротата е по-важна от мъдростта и осъзнаването на този факт е началото на мъдростта. Ако дал си надежда, някой да полети, умножи я, оглеждай, добротата си ти. Добре. Предаване на живо. Благодаря на всички, които сте в залата. Благодаря на нашите талантливи деца. Надявам се, че ви зарадваха, отпуснаха сърцата и им подарихме надежда. Ако е така, моля за аплодисменти. Но за да могат децата да направят всичко това, има едни хора, които се трудиха доста време и които сега не ги видяхте, но бяха постоянно с децата. Нека аплодисменти за моите колеги, които бяха в гримьорите.
госпожа Пети Коковелова, госпожа Милена Бонева, госпожа Чинай Даил, госпожа Нели Георгатиева, госпожа Дарина Маркова, госпожа Галина Иванова, режисьор на Булут, господин Радослав Тотев, режисьор Суфльор, Маня Караспиятова и нашите ръководителки на група Музикална дъга, госпожа Миглена Хаджипенчева и хореографката госпожа Теодора Костова. Разбира се, за реда имаше и още един господин Тихомир Йосифов, който също беше тук. Така че огромно благодаря на моите колеги, които без тях нямаше да се случи тази прекрасна вечер. И сега господин Пилев иска нещо да каже. Аз искам да кажа нещо. Благодаря на основно училище Неофит Рилски за поканата. Благодаря на директорката Катя Сарелиева, както и на учителите и децата за прекрасното представяне. Продължавайте да поддържате жив българския дух и славите основно училище Неофит Рилски и града, в който живеем, за своите успехи. Смятам, че е време да аплодираме по начина, по който заслужиха всички участници и помощниците. Госпожа Прокопова искаше нещо да каже. Здравейте на всички, скъпи ученици, драги мои колеги, учители, мили родители, баби, дядовци, мами, татковци, братя, сестри. Едно населено място без деца е мъртво място. Основно училище Неофит Рилски, град Килифарова, е едно от стабилните основни училища в област Велико Търново. Аз съм натоварена да предам личните поздрави на началника на регионалното управление инженер Розалия Личева. Още по-топлите поздрави на възпитаничката на основно Неофит Рилски инженер Катя Василева, която е пряк началник, ръководи организационно-методическа дейност и контролира директора. Нищо нямаше да е възможно тази вечер. Този великолепен спектакъл, тези талантливи деца, постиженията, които показаха в учебната работа, така добре ги цитират на английски, на руски, общо взето езиците куцат на децата. Така хубаво се изразяват на български език. Да не говорим за певческите и танцорски изкуства и дадености на децата. Някои ученички тук, по-големите, ми направиха искрено впечатление и аз ще следя в кои средни училища ще бъдат приети. Ще следя тяхното развитие и по-нататък. Но нищо не е възможно, ако тук не е милата моя приятелка Катя Сарелиева. Никой не викаме. Тя е стожерният началник на образование в страната. Не в област Велико Търново. Тя е един от пионерите на онези състезания, така наречени матури по математика за четвъртокласниците. И полага неимоверни усилия години наред да се градят уменията на децата и компетенциите по математика, без която нищо не може. Така че аз се приветствам лично, се надявам тя да получи своята подобаваща награда, която ще инсценирам към Министерството на образованието, тъй като такива директори заслужават да бъдат отличени. Тя е гордост за град Килифарова. И още веднъж ви моля, агитирайте децата от Килифарово да получат основното си образование тук. Проверявала съм неколкократно училището. Колегите експерти по предмети също. Дори младите ви учители
са толкова иновативни и творчески, да не говорим за тези, които са с дълъг педагогически стаж. Поклон пред тяхното дело. Поклон пред вас и вашите деца. Бъдете живи и здрави и духови правилни празници. Благодарим за милите думи. Надявам се, че всички останаха доволни от това, което видяхме и чухме. На всички приятни почивни дни, светли празници, които предстоят, а на децата хубава ваканция.